Bravo! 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 Mano, кажи го приведем там на майка си. Си машкари, бе. Една женска няма. То се ударя, той ще умре, той ще излезе. Трябва само да го гледам къде ще излезе, да отидем го приберем. Той водата няма да умре, ще умре на брега. Аз този не го видях как го удрям, значи с шмаго е закачил и е паднал там. Браво, Бастър, браво! Браво, май тъмче! Ама доубивах. Е, този го доубивах. Поне го доубивах. Поне лепна нататък, заминавам, че ми кара насам. Мървам ли тук? Браво, Бастър! Че е поръжа? Не изпускате пък. Браво, Бастър, тук, Бастър! Ето става просто. Тук, пак там ще иде тия миди. Той там има някакви рибари ли са? Браво, Томче, браво! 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 Пусти!